Здравейте! Дойде времето да се погрижим за нашите ръце, пръстите на ръцете, дланите, китки, предмишници, лак. Днеска съм поканил Милен, от време на време ще го виждате. Ей тук, направо да започнем. Първата техника, която ще направим е тази от шорта тази седмица. А именно масажираме си пръстите, ей тук в длъбнатинката, всеки един пръст по-отделно. Много интересно нещо, ще забележим, че някъде някои пръсти са малко по-твърди от другите. Това нещо има логичното си обяснение, а именно свързано е с нашите енергийни канали, които са свързани с вътрешните органи и излизат точно тук, в длъбнатинките на пръстите. Та, масажирайки по два пъти всеки пръст и ако някъде имаме по-стегнат пръст, това какво означава? Означава, че някъде по вътрешните органи имаме голямо ниво на стрес. И ако масажираме често, този стрес излиза. При някой човек може да даде резултат за една минута, при друг може и за 15 минути да не даде резултат. Затова времето, което прикараме в тая техника, зависи изцяло от нас. Грубо 30 секунди на движение. Иначе казвам, 15 секунди на едната ръка, ще мачкаме, 15 секунди на другата и като ги редуваме, ще направим няколко кръгчета и всичко ще бъде наред. Номер 2. Глеждаме се ръката, хващаме я, връщаме. Първо нагоре, после надолу. Много хубаво да разпънем сухожилието. Разбира се, това нещо, ако случайно не е достатъчно, може да адресираме абсолютно всеки пръст индивидуално, да разтегнем. Може да хванем кутрито, протегнем и така нататък, и така нататък, и така нататък, включително и палеца, да не се разсърди. Това, ако искаме малко по-детайлно опъване на нашите сухожилия, може да предприемем тази техника с единичните пръсти. Иначе, по-лесният вариант и този, разбира се, който спестява много време и е така за начинаещи, е тая опция. И за напреднали същата опция. Няма никакъв проблем. Продължаваме с ротациите. Ротациите много добре влизат след като сме поразтегнали малко сухожилията. Като предната техника беше повече за предмишниците и за целите сухожилия, сега ще направим малко по-детайлна схема за пръстите на ръцете и дланите. Ротацията представлява следното нещо. Така, какво точно правим в тази техника? Ръцете са, китките и рамото са на една линия. Няма да ги свиваме много, лекичко са отворени, предмишниците са 45 градуса. И тук, като завъртим, акцента е абсолютно всички пръсти заедно да хванат. Искам да хвана нещо към рамото си. Завъртаме и всички пръсти заедно хващат. И пускаме. Завъртаме, всички пръсти заедно хващат. Много добре се изпъват тук сухожилията и се подреждат по китката. Съответно, може да направим 10-15 секунди в едната посока и после в другата. Отново навън трябва да хванем и тук. И го пускаме. Все едно берем нещо и го пускаме в една кошница. Както обичаше да казва един от моите учители. Така. Ротациите са много полезен тренировъчен метод. След като сме направили за ротациите, продължаваме с ротациите, само че този път на предмишницата. Техниката ще я видите клоусъп с Милен. Изключително лесна и полезна техника. Номер следващия. Лактите. Лактите. Хубаво предмишница се опира в бицепса, стигаме до тук. Едно извъртане, отново инициираме. Ей такава ротация. И навън. Последното рамена. Някой сега ще каже, ама Боянски, ние нали правим за ръцете? Да, това е част от ръцете. И отново наобратно. Техниките са много лесни, не изискват никакво време.
отнема не повече от 5 минути да се направим малко профилактика на ръцете. Следващата техника. Ако искаме малко по-задълбочено да поразтрием ръцете, ако случайно са ни студени крайниците, нямаме никаква чувствителност тук. Кръвообращение не стига до върховете на пръстите. Следващите 2-3 неща са точно с тази цел направени, да вкараме много добро кръвообращение към дланите. Първото нещо, което ще направим, да започнем да се масажираме с кръгове движения дланта. И после изцеждаме между всяко едно сухожилие. Също ще направим, разбира се, и от другата страна. След като масажираме дланта отгоре и отдолу, изграбчваме и изтегляме всеки един пръст по-отделно. Разбира се, същите неща ще трябва да ги направим на другата ръка. Ако случайно няма ефект, може да ги направите пак, разбира се. Всеки човек е различен, имаме различно кръвообращение, съответно при някой работи по-бързо, при други работи по-бавно. Така че плюйте се на ръцете, дайте им шанс на техниките да поработят и това е от мене. Бъдете здрави!